аплодисменти участниците в днешния футболен матч, отборите на Сливен и Монтана. Професионален футболен клуб Монтана, номер 1 Христо Иванов, номер 20 Радослав Димитров, номер 6 Тихомир Трифонов, 14 Антон Личков, 21 Даниел Гаджев, номер 15 Атанас Иванин, 19 Иво Кастович, 16 Владимир Мичев, номер 2 Мирослав Иванов, номер 10 Венцислав Иванов, капитан на отбора, и номер 11 Атанас Чепилов. И състава на Общински футболен клуб Сливен 2000, номер 1 Тодор Тодоров, номер 27 Владислав Януков, номер 5 Живко Динев, 16 Мартин Ковачев, 23 Ивелин Янев, 22 Петър Стоянов, номер 13 Васил Велев, номер 7 Мирослав Нигов, капитан на Сливен, номер 10 Александър Томев, номер 24 Филип Филипов и номер 14 Деян Христов. Старши треньор на Монтана Атанас Чербавски, старши треньор на Сливен Георги Дърмеджиев. Съдийска бригада начало с Антон Генов от София, главен съдия, и помощници Иво Колев и Александър Дамянов и двамата от София. Четвърти съдия Мартин Бондев от Бургас, делегат на Българския футболен съюз Тодор Пълнов от София, съдийски наблюдател Георги Видолов от Бургас. И на това пожелаваме приятно, честен спортен. На негово място в игра с номер 18 Мирослав Петров.
Скъпи